Какво става, хора? Сега ще караме електрическа тротинетка. Хайде! Ето го Николете, сега ще дойде. Ето го Ники. Фиу! Така, сега съм аз. Да сега да почна да снимам. О, хора, това е много яко. Чакай си, хора, сега ще снимам, докато караме. Телефона. Няма да... Чакай сега, де! Хора, ето караме с тротинетката. Ето, караме. Ето, вижте, карам. Хора, чакай сега. Ето, тук сега ще обърнем и ще се засветкам като кавицата Макуин. Ето го там. Николай седи АФК. Хора, и почваме да даваме газ. Хора, ето го и него. Хора, Ето, много е яко. Гледайте сега. Ама сега той ще му снима как аз карам. Така че ето, гледайте сега. Той ще фръкне с 300. Бам! И за секунди вече го няма. Хайде, обръщай! Обръщаме. Фиу! Ето го там, виждате ли го? Не сме някакви големи инфлуенсъри, ама... Фиу! Стоп! Хора, сега съм аз. Чакай, хора, виждате от тротинетката, уникално е. А Ники, аз съм! Ето, вижте. Вижте, ето я. Чисто нова почти. Сега ти трябва да зумваш. Да. Хора. Хора, много е яко. Предпоръчвам ви, купувайте се и вие. Ето го и Венци. Ето го и него. Чао, хора! Чао, хора. Ние ще си караме и чао, хора. Сега го няма да стане с това. Да, чао.